В Пазарджик, Велинград, Ракитово и в 55 секции в столичните райони Младост, Студентски и Триадица ще се приложи експерименталното машинно гласуване. Централната избирателна комисия е определила 1090 секции за пилотния проект. Избирателите ще могат да участват в него, след като първо гласуват по стандартния начин с хартиена бюлетина. Машинното гласуване в тези избори ще бъде експериментално, т.е. то няма да бъде зачетено при отчитането на гласовете в изборите на 25 май. Това означава, че всеки един избирател, преди да упражни правото на глас, ако той желае в експерименталното гласуване, следва да гласува с хартиена бюлетина, така както е предвидено, за да може неговият глас да бъде отчетен. Избираме произволна политическа партия, съответно, като следваща стъпка, ще бъде активирано меню с преференции, в което в случая за тази партия има 14 кандидата, съответно 14 от 17-те позиции, които са възможни за избор на преференции, ще бъдат активирани. Това избягва възможността за грешка от невалидно маркиране. Ако грешно бъде отбелязана партия, съществува възможност за повторно избиране на партия и съответно отваряне на съответстващото меню с преференции. След приключването на този процес се гласува, има бутон за гласуване. На финала машината отпечатва бюлетината. Тя се пуска в отделна урна и не се преброява. От фирмата изобретила софтуера обясниха, че са осигурили машинното гласуване за 2 милиарда и половина души по целия свят, в страни като Белгия, Италия, Съединените щати. И навсякъде първо е имало пилотно гласуване, а чак на следващите избори вотът от машината се е признавал.